Това, което се случи на Израел в събота сутринта, беше наречено Израелския 11 септември, а много от коментарите бяха, че еврейската държава не е научила уроците от американския 11 септември. Видяхме добре планирана и изпълнена терористична операция, но с какви цели? Наш гост тази вечер е доцент Искрен Иванов от Софийския университет, експерт по международна сигурност и управление на конфликт. Здравейте! Здравейте! И добре дошли! Благодаря. С какви цели? А наистина ли тезата, че след сближаването между Саудитска Арабия и Израел, целият регион би могъл да бъде коренно променен и в икономическо, и в политическо отношение, а това е червена линия за Иран, другата голяма регионална сила, която никога на никаква цена не би позволила това. Хамас трудно биха могли да направят такова нещо сами. Случващото се в Израел има две реалности. Първата реалност е, че става въпрос за разлята криза, която има опасност да обхване целия регион и да се разрасне извън границите, в които се намира. Какво значи разлята? Участват много повече от двете държави. Между Палестина и Израел. Тук не става дума просто за тероризъм. Да, става въпрос за тероризъм, защото независимо от убежденията, религията, идеологията на тези, които извършват тези атентати, те са свързани с насилие срещу цивилни. А винаги, когато имаме насилие срещу цивилни, говорим за тероризъм. Но според мен дизайнът на целия този атентат е много по-голям. А според мен тук има намесени държавни актьори, които имат интерес това да се случи. Предвид факта, че в момента виждаме и глобалните процеси, света вече се поделя на две. И държавите в региона, определено някои актьори като Иран, да кажем, имат интерес региона също да бъде разделен. Добре, Хамас. Вярно, тези хора направиха по най-добрият начин това, което са замислили от месеци. Но със сигурност са знаели какъв ще бъде резултата и какъв ще бъде отговора на Израел. Още повече, когато знаеш, че основната част ще бъде удар върху цивилни хора в Газа, а там е изключително гъсто населен район. Каква е причината? Защо го правиш? Защо чак такъв риск? Риска е наистина диспропорционален, но точно така действат терористите. Аз отново ще повторя, че целта на един такъв атентат не е просто да се всее страх. Целта е да се промени като цяло политическото статукво, политическия ред в региона и това да стане по възможно най-бруталния начин, а именно с вземането на колкото е възможно повече жертви. Какво по-добро като цел на Хамас от това да удари Израел в един такъв момент, в който страна се намираше в нестабилност. Добре, но съгласете се и с друго. През последните години виждахме Хамас и в друга роля. Преговори с израелската държава за квотите за работа на хора от ивицата в Израел, социална дейност и така нататък. Или Хамас има поне две ръце. Едно военно крило, едно социално крило, може би образователно крило, може би религиозно. Аз мисля, че в случая не става въпрос просто за Хамас. Пак казвам, според мен има замесени държавни актьори, които имат интерес това да се случи. И затова, според мен, от тук нататък възможните сценарии са два. Единият възможен сценарий е това да прерасне в прокси война, в която Израел ще се опита да накаже, както и самия Нетаняху се изрази, Хамас по възможно най-ефективния начин. Другия вариант е да се стигне до военен конфликт, като този военен конфликт ще бъде или между Израел и Ливан, или между Израел и Иран, което е възможно най-неблагоприятният сценарий в случая, предвид, че Израел е ядрена сила, а пък Иран също претендира, че разполага, макар и с така ограничен ядрен арсенал. Така че предстои да видим кой от двата сценария ще се реализира, но според мен бъдещият един месец е ключово в това отношение. Имате ли обяснение на това, къде трябва да се търси провала, ако изобщо говорим за провал на израелското разузнаване, приемано като еталона, най-доброто може би в целия свят, в дълбоката политическа криза в самата страна? Безспорно. Но как да си го обясни? Ако не искаш да работи за политиците, то ти работи за хората. Аз не мисля, че вината тук е на разузнаването, тъй като то е едно от най-професионално действащите в света. Тук по-скоро става въпрос за това, което ние наричаме разделение на обществото. Вие си спомняте колко много протести имаше в Израел. Тези протести имате предвид съдебната реформа. Така, за съдебната реформа. Веднага след като премиера направи коалиция с сегашните си консервативни партньори. Тогава хората излязоха на улицата и това много отслаби Израел, защото независимо, че
става въпрос за Израел, когато едно общество е разделено и армията, и сектора за сигурност, и политиците не могат да си вършат работата. Страната просто не може да си защитава интереса. И точно това се случи в момента. Просто защото политическата нестабилност в Израел не позволи и на сектора за сигурност, и на политиците да предвидят тези заплахи. А рано или късно беше ясно, че и Близки изток ще пламне по същия начин, по който пламна на Горни Карабах и много други огнища, които се възпламениха чисто и просто, защото, пак казвам, света в момента се намира в един преход от една система към двуполюсна система. Сега, ясно е, че Израел ще упражни много сериозна сила, за да върне заграбена територия, ако има изобщо останала вече такава, и по някакъв начин да реши нещата в своя полза категорично. Но как могат да се развият нещата от тук насетне? Думата преговори съотносима ли е към тази ситуация, макар и в бъдеще време? Не. Категорично не. Категорично не, защото Израел задейства военната доктрина Дахая, което означава атака над противника с диспропорционални сили. При тези обстоятелства мирните преговори поне аз ги изключвам като опция. Какво ни чака от тук, съвсем накратко, в близко бъдеще, разбира се? Или война между Израел и някои от другите държави, или просто прокси война, която ще се проточи с